Тия мексиканските извънземни не са нищо в сравнение с това, което заварихме в офиса миналата седмица, човек. Какво е това, бе, човек? Алекс, това ти ли си го донеса? Намерихме умрял този робот, не го знам, Boston Dynamics ли, какво беше изпонатрошил някакви неща. Реално нашата техника се е окей, защото бяхме изнесли всичко за кемпа. Остана само пак да пребоядисаме, че тенти са мармалат. Не го знам какво е правил, къде се е катерил. Бах ти мизерията, човек. И реално малко след като пристигнахме в сектора, дойде някакъв спецотряд, казаха, че са засекли силно изкривяване на реалността в региона. Облепиха с ленти и карантинираха ни тук, но не искаха да доближават боболечката. Казаха да затворим офиса, докато не установим кафето робот и как е попаднал тук. И така, сега сме го карантинирали тук в този шкаф и другата седмица мислим да го разгубим, да видим какво става. Stay tuned. Майко! Гайс, нещата са много по-сериозни, отколкото предполагам. Какво е това, бе, човек? В продължение на видеото от миналата седмица за този умрял робот, който намерихме в офиса ни, много хора от вас ни писаха да ви държим в течение с нещата и да го разгубим, да видим, ако може да разберем повече за произхода му. Гайс, от сега ви казвам, това е нещо извънземно. Майко! Изпусна някаква слуз, която като опитахме да изчистим, разяди самия моб и решихме да я следваме под микроскоп да видим дали не е някаква киселина. Вътре видяхме, че има живи клетки, които еволюират. Мале, това е някакъв вирус, човек. Малко по-късно установихме, че телефоните ни не функционират правилно и най-вече камерата и всичко свързано с интернет. Профилите ни също са гличнати. Не знаем дали е заразно, така че моля, каквото и да правите, не влизайте в профилите на киберсектор, докато не установим каква е тая аномалия и как да се справим с нея. Мисля, че целият мир е в опасност. Хора, казах си да видим записите от камерите и върнахме много месеци назад и тук забелязахме, че нещо много странно се случва на портал евента, който бяхме правили преди няколко месеца. Април месец бяхме отворили интерактивен портал към Киберхрама. Това е нашия виртуален метавърс клуб, където сме правили виртуални партита и така нататък. И това беше първият път, в който отворихме физически портал към храма. Тогава тук идваха даже от БНТ и правяха интервю на Петко, защото реално той го беше отворил. Портал Киберхрам отвори в пространството на студио Киберсектор в Пловдив. Идеята ми беше да демонстрирам нови начини за взаимодействие с виртуална среда. Въпреки че имаше много хора на събитието, в някакъв момент се е случило най-страшното, без никой от нас да подозира. Чакай. На записите видяхме как кибербъга изкача от портала. Това не мога да повярвам. Извъннахме на Петко да го питаме дали не е включил някакви защити, като го отваря този портал. Петко? Ти пусна ли фаервола, като го отваря този портал, бе? Нещо. Майко. Как няма да го включиш, бе? Там долу има. Решихме да проверим мястото, където на записа изглежда сякаш бъга влиза под земята някакси. И там имаше някаква плоча, която сякаш до този момент не ни беше правила впечатление. Бах, това мърда ли, бе? Да, човек. Опитахме да я отворим, но изглежда имахме нужда от някакъв специален инструмент за целта. Че това трябва да се отваря, човек. Не, трябва някакъв инструмент. Усетихме и, че от дупката излиза някаква странна миризма. Някакво странно, брат. На следващия ден извикахме човек от поддръжката да го отвори и никой от нас не беше готов за това, което открихме. Holy shit! Мисля, че целият град е в опасност. Намерихме гнездото. Това не е истина. Опитаха да ни спрат. Но проблема беше много по-голям от нас. Целият свят е в опасност. Събираме отряд от най-добрите специалисти. Това е сектор 01. Битката е неизбежна.
detail.